Уж пракица. Ама да ма промотниш. Виж сега, ето ще чеки лъки честа. Кам ти лилав спас, брат. Само гледай, само гледай. Какво искаш да само? Давай. Пълната чекем съм падна, брат. Рога спас на полица. Падна ми са златен. Да, всички ред. А? Всички ред. От всички редкости, брат, точно златен ми са падна. Брат, имам 6 импулски, какво става, брат? Като скам импулски, не мога да намеря. Няма всъщност, вземи това слабо. Бие един бикшот, фърнам ти един бикшот, ставам с три бикшота. Ето къде ти фърнам бикшота. Кой? На вратата. Добре, чакай, аз протрахил на тез. Ми. Остави ме то ще дете тук до мене. Добре, изчакай малко. Ще я нахил на бига! Не губя брат. Ми то ще след това след това не мога. Дай бига. Смъртена. Смъртена ужасно брат, направо не искам да рисувам. Кой бе? Кой се дай ми емката. Защото съм с пижамка брат, защото съм с пижамка и тя е много дебела и... Може ли с пижама, брат? Ще умираш. Мириша на истински мъж. Real man. Кой към мириша на истински мъж? Мириша брат на много силен мъж. На много силен мъж, брат. Ти мириши жена. Мириша, да. Какво направиш със свят, кажи? Да. Се изтривал на минуто. Спира плач. Аре, Алексей. Какво е? Е. Я точно ли те целя колата? Я отворя. Чакай, не мога са. Прави же. Чакай, я задойда. Перфект. Колка перфект. Знаеш, дойда без... Знаеш, дойда само с баунсери, бе. Ми брат да не си бяга от мене, бе. Те са в това града. Ху? Изявам някакви вектори. Айде, 200 левел. Вече официално вече... Станах 2000 лева преди тебе. Да, съм 200, брат. Яде. Не е вярно, ти не си левел 200. Вие сте втори са. Бах ти на лайфера, брат. Вчера спрях на 199, брат. Що не дигна 100? Бах ти на лайфера, брат. Шоко е. Гайс! Той до тебе, бе, брат. Хело, ала... 25. Минус 29 лайт. Не го виждам, брат. Аз не го хитвам, бе, няк. Хора зад мене са хилват. Аз са хилвам. Еги. 30. Какво е това? Дай ми го. Аурата. Тос направи 35. За тебе. Къде бе? Абе, тук долу имаш някакъв къде. Направо го разтопих. Къде? Направо го разтопих. Good boy. Още. Чувам стъпките някъде. Къде точно? Къде имаш импулски, бе? Да, брат, има още. Да, ясно къде е между другото. 91 лайк. На аурата. Нок. Тя умре от зона. Найс. Минус 29 на пулс. Крак? Краквате. Браво. Мамут. Дай патрон за мамут. Мамут, пачус. Какво направиха, брат? Къде имаш импулска? Да, ясно. Давай, аз намеря. Патрон за мамут остане ли ме? Дай ти 15 патрона. Къде бе? Ами за ласки патрона. И там на земята. Долу спада. Тук ти дропваме ти.
До лънчпада, да, на земята до лънчпада. Аха, ясно. И хич, много патрони сме оставили. Всичко е тук, всичко е тук. I'm coming to get you. Мале, то всичко снайпне, брат. После той ли ти бам, дивце и това. Ма проблем, брат. Трябва ми едно мини. Ясно един проблем. Ще може да умреш до това. Не, ясно ти не тук, някак да умре, ама Худро... Метни един медкит. имам проблем с тикток. Метни един проблем. Метни един медкит. Метни един медкит просто. Нещо в тикток акаунт. Аз как стримвам? Стримаш там, ще трябва да един час. Аз после Брат, направи сега аз нито шокай, даже... Хубавата страхил на медкит. Добре, ме чакай малко. Да, чух коронка, ти ли са с коронка? Да. Някакъв лице бе, брат. Да, е тук са, тук долу. Във въздуха е. На той. When you give that one guy a mamut пистолет, брат. Here. Къде е? Спамиге? I don't see them, bro. То с оня... Двама ли са ти, бе? Тома пишка. Какво направи, бе? Нок? Пребокс. Има мамут. Найс. Това пръст не го искам, брат. Лънчпад ли сложи? Добре, чакай, идвам. Ела тук са хилни са първо, брат. И вземи мамута. На другото. Къде лънчпад на той, бе? Брат, тук има лиловка. Не взимай го, бе. Аха, ела и тук е лънчпада, най-добре. Да лънчпадам? Аз лънчпадам, го заскам. Guys here. Аз няма да лъжпадам. Come here. Ето тук, ела ето тук. На мене хора. Крак! На то направо му имбах майката, брат. Да, двама са кракнат на мене, брат. Как да не ги направиш дестина, брат? Те са пълни слабаци. Нок! И другия отзаде ма изким. Кракнат тия, брат, ако ще ми дарвай. Аз се ребутвам, не ми взимам. Няма то се бърз е най-тъпото оръжие в целия ми живот. Той е най-тъпото оръжие, брат. Защо тъпата ми бомба му наби 10?